Гледам колко камъни. Тук надолу по Исака. Така, 31 декември 2013. И там надолу много стръмно е там. Това е България. Там е сръбско. Ние сме в Трънско. Опа! Бромчи! Идва! Еми, това е граница. Република Сърбия. Република България. Това е. Сега съм и в двете държави. Поне така пише. Ето това е върха. Ето е точката. Там детката ме вика нещо. Не му се минава границата. Какво плува, деди? Патки! Дай там, където е размръзналото зад камък. Да, плуват патки. Добре. Дай си патки.